Днес нямаше абсолютно никакъв дебат по темата оставка на един вицепремиер Валери Симеонов, а за мое най-голямо учудване нямаше и нито един въпрос към госпожа Николова, която е предложена да заеме неговия пост. Нито един въпрос! Това от тук нататък показва, всъщност, това само показва едно. Целта на цялата тази, на целият този театър, който направихте от БСП, не беше да се направи обсъждане кой е новият човек, който идва, защото аз, ако бях на ваше место, бих задал 3, 4, 5 конкретни въпроса по политиките, по които госпожа Николова като вице-премьер, ако бъде прието това предложение от тази зала, ще работи. За сметка на това, направихте опит да обърнете целият този дебат като един вот на недоверие към правителството. Аз няма да повтарям фактите и данните, които председателя на парламентарната група на ГЕРБ господин Цветанов ви изнесе. Не ви харесва, но те са факт. Факт е, че доходите на българските граждани се дигат. Дигат се според възможностите на бюджета. 10% на държавните служители с новия бюджет. От миналата година заплатите на военните, на учителите, на полицаите. Средства за модернизация на българската армия, средства за нови превозни средства на българската полиция. Когато говорихте за престъпността, да, тя е факт, пропуснаха да кажете и факта, че тези над 1000 души нови полицаи, които бяха назначени през тази година, със своята работа и най-вече с мобилните участъци, които бяха създадени като практика, доведоха до резултати в борбата с битовата престъпност. Да, не резултатите, които всички ние очакваме, защото няма как за една година или за половин година да решиш всички проблеми, но резултатите са видни. Не може да отречете, че това правителство, колкото и да не го харесвате, направи всичко възможно, за да повишава доходите. Вие ми твърдите ехидно, вашия лидер на опозицията, къде са 300 лева? Аз винаги ви припомням един факт. Когато в бюджета за 2017-та ние тогава Патриотичния фронт предложихме 300 лева да се гласува в бюджета, вие, уважаеми дами и господа от сега така наречената хард опозиция, избягахте от залата. И благодарение на вас, това, че ви нямаше в залата, с 6 гласа не мина това предложение. Сега вие ми говорите къде са 300 лева. Господин Цветанов ви отговори. Бяха вдигнати първо минималната заплата от 161 лева на 180 и в края на годината беше вдигнато... Моля? Пенсиите, извинявам се, беше вдигната на 200. Сега се вдига с приблизително 6%. До края на мандата, какъвто е нашия ангажимент, ние ще се постараеме тази минимална пенсия да бъде 300 лева. Вие не го направихте. Защо не го направихте, когато вие бяхте на власт? Говорите за улицата. Аз няма да споря колко са били протестиращите. Дали са били 5000, 2000, 12 000. Няма да твърда, макар че като силов вицепремиер знам кой стои за тях, кой финансира част от агитките и момчета да скачулките, които скандират, които финансират, които скандират футболни лозунги. Няма да кажа, или всъщност ще кажа, че именно вие от БСП раздавахте миналата неделя в Стара Загора от един багажник, раздавахте листовките на протестиращите. Но, факт е, че в обществото има недоволство. Факт е, в обществото има недоволство. Недоволството на част от обществото е, може би, заради темпа, с който се променят нещата. Но, уважаеми колеги, всеки един трябва да бъде честен пред своите избиратели, защото всеки един нас от тук не са ни избирали хора и да кажем, няма как да искаш германски заплати, а да работиш като в Анадола през миналия век. Няма как да стане. При 400 000 души, работоспособни, които не желаят да работят по гета, квартали, които бяха научени не от това правителство или от предишното да получават социални помощи, да си измислят фалшиви заболявания и да отказват работа. Ние има глад за работна ръка, няма безработица в България. Сега, извинявам се, но ще ви кажа и още нещо. Вие за пореден път, господин Валери Симеонов, всъщност точно това обсъждане, благодаря ви, господин Стойнев, сам си подаде оставката. Никой не го е заключвал в никакъв кабинет, никой не го е принуждавал. Господин Симеонов прецени, че в тази ситуация
е по-добре, за да не предизвиква обществено недоволство допълнително, да си подаде оставката. Това обсъждаме днес. И би следвало, пак казвам, да обсъдим и някои въпроси към кандидата за неговия пост, но вие не го направихте. Това показва, че вашата цел не е да се прави нещо конструктивно. Вие гоните друга цел и най-вече вашия лидер. Вие се опитвате вътрешно партийните си проблеми, защото е известно, че дори е тук на банките в момента има най-малка група, които иска да сменят вашия лидер. Опитвате се, ескалирайки напрежението, да решавате вътрешно партийните си проблеми, клатейки държавата. Това е истината. Това е истината. Ако бях на ваше место, щеше да ме срам да говоря за протести. Защото ако в новата история на България е имало протести, то най-много, най-масови и най-озверели бяха хората, когато вие сте управлявали държавата. Помня времето на Жан Виденов, когато парламентът беше обсаден, ама не от 300 човека, а беше обсаден сигурно от 30 000 човека. И искаха, поне 30 искаха да влязат в парламента, се бяхте сгушили в кафенето и пеехте партизански песни. Това го помня. Помня, че по време на правителството на Орешарски, буквално на 10 или на 12 ден, беше излезе народа масово, искаше да ви махне и ви махна накрая. Ако говорите за протести, не дейте вие. В къщата на обесения не се говори за въже. Не дейте вие. Вие говорите, че сте били отговорни. Кога във вашата история вие сте били национално отговорни? И ще премина към една друга тема след малко. Никога. Дори да не познавате историята. Не помня кой беше. Робеспиер бил неподкупния. Не Робеспиер, Марат е неподкупния. Поне четете историята, като изучавате революцията. А пък Робеспиер е известен с гилотината. Робеспиер е известен с гилотината. И с принципа, който и вие използвате. Който не е с мен, е против мен. Това е неговия принцип. А нищо не казахте за онзи човек, който се върна с затворения вагон от Швейцария и изкла руския народ, или пък за неговия приемник Сталин. Те също са велики революционери. Тук беше прав колегата, която ви спомена, че революцията всъщност води само до подобни неща, в каквито ви още се кълнете, че и в Ким Ир Сен. Нашата организация е... Господин Жаблянов, моля ви. Нашата организация, за разлика от вас, е правила революция. Господин Жаблянов. Нашата организация, за разлика от вас, е правила революция, не се е крила по мандрите. Но това е друга тема. Не е обирала мандри. И понеже дойдохме и използвах думата обирала, вашата лидерка три пъти се опита да направи внушението, използвайки една лъжа. Уж сте марксисти ленинци, а използвате принципа на Гьобелс, една лъжа казана 1000 пъти, дано стане истина. Гьобелс, ако не знаете кой е, влезте, имате телефони модерни. Три пъти се опитал тук да внуши лъжата, че аз, тя не ми спомена името, защото щях да я съдя, ако беше го споменала, че аз съм продавал българско гражданство. Забележете, при положение, че преди една година има становище на ДАНС и само преди две седмици има становище, изразено от прокуратурата, че нито аз, нито формацията, която аз представлявам, се е занимавала с това, няма данни. Какво е това? Ще ви кажа друго обаче. Къде започна проблема? Пак при Орешарски и при вашето управление. Ще ви кажа защо. Защото покойният министър на българите в чужбина Божидар Димитров беше успял като министър на българите в чужбина да направи процедурата горе-долу за една година българите, етническите българи, повтарям, а не чужденци. Но вие, вашата партия, българите за вас нямат никакво значение, за вас сърпа и чука и червеното знаме винаги сте били по-важни. Българите говорим. И за кои българи говориме? За онези българи, които вие предадохте през 46-та година и ги накарахте да се пишат македонци и ги биехте и селвахте и разстрелвахте. За тези българи става дума. Защото на мен би се е налагало да обяснявам на вашия премиер Орешарски. Орешарски, след малко ще му повтарям името, че това, което се случва, е безобразие. Че днеска твърденията, които твърдите, почиват на една жена, която отряза
унищожи 14 000 преписки на българи от Македония, 14 000 съдби и им загуби документите, което е нарушение на закона за личните данни. А в същото време 1200 етнически турци от изселнически спогодби, не говоря в другия процес, които нямат право на българско гражданство, го получиха. Тогава го обяснявах това и винаги съм казвал едно. Ако искаме да няма корупция в тази система, защото не Агенцията за българите в чужбина издава българското гражданство, издава го Министерство на правосъдието и президентската институция бие печата. Ако искаме да няма съмнителни елементи, ние трябва да опростиме процедурата за етническите българи, а не да ги мотаме години наред. Знаете ли какво ми отговори един гений? Един гений, който вие бяхте назначили. Знаете ли един гений, който бяхте направили заместник министър на правосъдието, когато поисках от Орешарски да ми организира среща с тогавашната министърка на правосъдието и да й обясня, че така не става. Този гений замминистър с едно такова спортно екшенско име, няма да му казвам прякора, ми казва на господин Каракачанов, какви българи са те? Вижте го, Иван Стояновски, той дори не е на ОФИЕФ. Ми се наложи на мен да напомням на човека как се казва този, който му разписал заповедта на назначение, Орешарски. Е, такива некадърници слагахте там. По тая тема. В моя живот, казах го пред медиите, ще го кажа и пред трибуната на Народното събрание. В моя живот може да съм правил компромиси в политиката. Но по отношение на моята идеология и на моята вяра в това, че в Македония живее българско население, никога не съм си променял мнението и не съм бил предател като вашите предшественици. Първо. Второ. Потвърждавам това, което казах пред медиите. Изведете едно доказателство, че аз и ВМРО са получавали една стотинка, не 5000 евро и разни глупости, които говори тук вашата лидерка. И аз ще изпълня обещанието си, което казах публично на площада. Така че много моля, не правете българския парламент и българската нация заложник на вашите вътрешно партийни боричкания.